Фаталният инцидент е станал малко преди 21 часа с нощи. Момичето е пътувало в автобус на градския транспорт, който преминава през индустриалната зона на града. Автомобилът на една от горнооряховските охранителни фирми е пътувал посока Долна Оряховица, когато на автобусната спирка е спрял автобус. Именно в този рейс е пътувала 15-годишната Ани, която е ученичка в Горна Оряховица и често използвала градския транспорт. Тъй като шофьорът на охранителната фирма не е успял да види пресичащото момиче заради спрелия автобус, е последвал удар, който за съжаление се оказва фатален. Пътят в индустриалната зона на града е широк, но не е асфалтиран от години. На места има дупки, маркировката също е стара. Липсва и добро градско осветление, което може да се окаже една от предпоставките за трагичния инцидент. Отидете по-надолу, пълно ли с паметници, разбираш. Ей, тук хората карат както си искат, с бързо, не спазват ни ограничения, ни нищо. Как няма да стане? Той е хубав, широк път е. Еми, страшно е, да, страшно е. И защото има движение, голямо движение има, страшно е. Голяма трагедия, съжалявам за детето, нали? Към момента няма официално становище на отговорните институции. Извършват се огледи на място. Предстои да бъде направена експертиза, която да установи дали водачът на патрулния автомобил е имал вина за инцидента.